Категоричен отказ. Едва под 15% от родителите са съгласни децата им да бъдат тествани с антигенен тест. Заради негативната реакция, моментната снимка на заразата в училищата у нас се оказа невъзможна. Мнението на родители и гледната точка на здравните власти след малко. Ето и другите акценти в посвета и у нас. Ще има ли време да бъдат вакцинирани членовете на секционни избирателни комисии и всички участници в изборите? Това, за съжаление, не зависи от изборната администрация. Скандал в парламента заради неносенето на маска от отделни депутати. Господин Шопов, застрашавате колегите около себе си, като не носите маска. Как се забавляват младите хора по време на пандемия и какви възможности могат да си намерят в изолацията? Една от най-ценните препоръки. Правете нови неща, усещате се, развивате не заради COVID, а въпреки COVID. И пример от Унгария. Колко трудно е да ходиш по срещи в условията на новото нормално и как пандемията промени начина, по който откриваме своята половинка. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В четвъртък, 11 февруари. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Страната ни е в началото на трета вълна от COVID-19. Заразените за седмица са се увеличили с 32% и вече са средно 143 на 100 000 души население, обявиха днес от оперативния щаб. Според здравния министър, тенденцията на увеличаване на новите случаи е устойчива. За сега обаче промяна на мерките не се предвижда. Затягане ще има, когато заразените достигнат 200 на 100 000 души за 14-дневен период. А оказва се, под 15% от родителите са съгласни децата им да бъдат тествани в училище с антигенен тест. Това показва проучване на Министерството на образованието сред родители на ученици от 1 до 12 клас. В анкетата са участвали почти 80% от родителите. Днес стана ясно, че доброволното изследване ще се прави на място в училище, а не в специална лаборатория. Децата в детските градини и яслите няма да бъдат подлагани на тест. За COVID и проблемите в образователната система Майя Димитрова с подробностите. Здравейте! Наистина оказва се, че повечето родители не желаят децата им да бъдат тествани. По данни на Министерство на образованието, в анкетата са участвали малко над 76% от родителите на деца от 1 до 12 клас, като едва малко над 14% са дали своето съгласие. Защо се получава така? Част от родителите казват, че не виждат смисъл. Друга част се притесняват от самото изследване. А идеята на здравните власти е, че скрининг с бързите тестове, които да уточним не включват употребата на игли, да бъдат открити безсимптомните носители на вируса. Но повече в репортажа. Не мисля, че в момента мога да подложа детето на тестване. Колю Георгиев е родител на третокласник и от онези 85% анкетирани, които не желаят детето им да участва в скрининг програмата на Здравното министерство. По две причини. Едното, че мисля, че още е рано и децата малките мисля, че по-трудно се разболяват. И другото, че наистина ще е стресиращо за тях. Децата се страхуват много от игли, от това нещо да ги докосва. Заради неочакваната за Министерството масова негативна реакция на родителите, моментната снимка на заболеваемостта в училищата изглежда все по-трудно осъществима. Това, което ние разбрахме всъщност е, че сме направили комуникационна грешка, като сме подали неправилно информацията към тях или е стигнала по неподходящ начин или сме останали неразбрани. Въпросите, които си задават родителите, наистина са много. Както и неразбирането, какво представлява самото изследване и защо се прави. Отказах да бъда тестван, тъй като нямаше никаква яснота по въпроса. Нямаше смисъл, пуснаха ни анкетата в понеделник, трябваше да отговорим буквално за няколко часа, без да има яснота къде ще се тестват децата, от кого се тестват. Това е доброволен акт,
Ако един родител иска да получи информация, да, той може да попита за всичко. Ако обаче не желая да бъде направено такова изследване на детето, чисто и просто пише в декларацията не и точка по въпроса. Взимането на секрета е безболезнена и не е опасна процедура. Отнема не повече от 10 секунди, обяснява ни доктор Недялко Кълъчев. Става с много тънки специални тампони, които са за тази манипулация. Нищо страшно няма. Ето така, с леки въртеливи движения. По-скоро може човек малко да се разсмее или да кихне. Това е цялата процедура. Не е болезнено, не е и приятно, но е и търпимо. Резултатите са готови до 15 минути и показват дали има активна инфекция, а не антитела от прекарано заболяване. Защо се прави скрининг? За да хванем ранни случаи, безсимптомни, да ги изведем от средата и да намалим риска за всички останали. Оказва се, че родителите са си представили, че нашата цел е да затворим училищата. Не категорично. Нашата цел е учениците да стоят в училище. По данни на Министерство на образованието, скринингът сред учителите е обхванал едва 30% от тях. Устойчивата тенденция за ръст на случаите през последните седмици осложнява ситуацията в болниците. Слава ви, здравния министър Костадин Ангелов. Заетостта на леглата в лечебните заведения за пациенти, които не са в тежко състояние, е 35%, а за интензивни 38%. По-висок процент заетост на леглата има в областите Благоевград, Варна, Пазарджик, Силистра, София област, Хасково и Шумен. В Пазарджик, който отново е в списъка на червените зони, възстановиха работата на второто COVID-отделение в общинската болница. По този начин от лечебното заведение се връщат към ритъма на работа от преди няколко месеца. Ръст около 30% на заразените с COVID-19 отчитат от областната болница в Пазарджик. За последното денонощи са приети 8 заразени. Почва да се увеличават болните, като това се забелязва от понеделник, когато са били 13 преминали, а следващите дни по 8. Това налага отново преобразуването на първо вътрешно отделение в COVID-отделение. Така те стават две с общо разкрити 95 легла. Към днешна дата свободните легла за лечение на COVID-болни в МБАЛ Пазарджик са 30. Към този момент в болницата в Пазарджик се лекуват около 60 пациенти с COVID. Към момента са 60, като със средно степен с COVID-симптоматика с 52 и 8 са за интензивна реанимация. Момента са средно тежки, значи по-малко са кислородозависими. Въпреки ръста на заразените, на този етап повод за притеснение няма. Персонала ни е наличен, няма така, има единични случаи на заболели медици, но това не се отразява на работата на отделенията. Болницата разполага с нужното количество работещи респиратори, увери още доктор Темнилов. Здравният протокол за безопасността на изборите ще бъде готов до 18 февруари. В това увери днес министър Ангелов. Само един от членовете на ЦИК е заявил, че не желая вакцинация. Как обаче стои въпросът за районните и секционни комисии? Милена Кирова с информация. Добър вечер. Има достатъчно време членовете на районни избирателни комисии да си поставят ваксина, ако пожелаят. Но с такова не разполагат членовете на секционни комисии, тъй като те ще бъдат назначени твърде късно и така на практика ще разполагат само с 2-3 дни, за да си поставят първата доза на ваксината, разбира се, ако пожелаят. На фона на отлива от желаещи да бъдат членове на секционни комисии, от Централната избирателна комисия са взели решение да увеличат с 50% възнагражденията на членовете на секционни комисии. А как стои въпроса с гласуването в чужбина? До този момент са подадени 14 000 заявления, като най-много традиционно българите са заявили, че искат да гласуват във Великобритания, Германия, Испания и Съединените щати. Повече за известните и неизвестните около предстоящите избори вижте. Районните избирателни комисии се назначават утре. Така за тях време да се вакцинират има. Срока, знаете, в който се назначават секционните избирателни комисии е до 3 март. Ако има възможност с малко по-рано назначаване, разбира се, районните избирателни комисии ще направят това. Нашата цел е не по-късно от 5 март да извършим
първата доза на ваксината, за да имаме време да поставим втора доза на ваксината в рамките на 21 дни. Ако ги назначат на 3 март, то ще има само 2 дни до 5 март да се постави първата доза от ваксината. При над 12 000 секции членовете на комисии са над 70 000 души. Ще успеят ли при много желаещи да се ваксинират? Това, за съжаление, не зависи от изборната администрация. Зависи от капацитета на здравните власти, така нека да кажа общо. 45 дни преди датата на вота ще има готов медицински протокол за безопасни избори. Очакваме бележките на ЦИК до края на тази седмица, най-късно в понеделник, и окончателният вариант ще бъде представен не по-късно от 18 февруари. Обмисля се и как да се избегне струпването на хора в тясно помещение като класна стая в деня на изборите. Няма как да направим общ ред за всички размери на помещения, за всички размери на комисии. В тях може да има различен брой наблюдатели, различен брой избиратели и така нататък. Предстои да се реши и как ще се подава заявление от карантинирани за гласуване с подвижна урна, защото не всички хора могат да го направят електронно. Не е ясно и колко подвижни избирателни кутии ще са необходими. И още за предстоящия вот. Коалициите БСП за България и Патриотичен съюз Воля на ФСБ внесоха в ЦИК документите си за участие в изборите на 4 април. Целта на БСП е да са първа политическа сила след изборите, а на Патриотичната коалиция да са трети. Корнелия Нинова, придружавана от голяма част от водачите на листи в страната, внесе документите и 10 000 подписа за регистрация във вота. Посочи, че предизборната им платформа е направена с грижа за хората. Приоритетните сфери са здравеопазване, образование, социална политика и икономика. След изборите БСП ще направи вътрешно допитване, в което редовите членове ще определят кои са възможните партии, с които БСП може да се коалира. Политиката, която провеждам, откакто съм председател на партията, е борба с задкулисието и в държавата, и вътре в партията. Няма да допуснем лобистки, групови или частни интереси да изкривят волята на хората, които са ни овластили при сключване на управленска и следизборна коалиция. Документите си в ЦИК внесе и най-новата коалиция Воля на ФСБ. Готови са да приемат всички патриоти, които искат да се присъединят към тяхната коалиция. Според Валери Симеонов е рано да се говори за възможни следизборни коалиции за управление. Посочи обаче партиите, с които нямат допирни точки. Естествено, това е на първо място ДПС. Имаме сериозни задръжки по отношение на БСП, но пак повтарям, това е въпрос на бъдещи преговори. Важното е, че създадахме една обща патриотична платформа. Лидерите на новата коалиция не скриха амбициите си. Да сме минимум трета политическа сила на тези избори и мисля, че през годините хората са показвали, че има достатъчно патриотично мислещи хора. Веселин Маришки се похвали, че само за един ден са събрали 10 000 подписа в подкрепа на коалицията им, но в ЦИК са внесли 4200. Почетният председател на Движението за права и свободи, Ахмед Доган, няма да се връща в политиката. Това написа той в обращение към структурите на движението. Повод за него стана номинацията на организацията в Кърджали за кандидат депутатската листа в района. Ахмед Доган споделя, че номинацията го е изненадала, защото девета година не се занимава с политическа дейност. Той обаче признава, цитирам, получих и кефлийско настроение за добре свършена работа. Според Доган, ДПС се е превърнала в значима формация и всички новопръкнали се партии и коалиции се позиционират спрямо ценностната система на движението. Не е лошо да бъдеш управляващ параметър в геометрията на политическото пространство, но този политически статус си има и цена и тя трябва да се заплати, пише Доган. Той допълва, че неговата номинация дава импулс за мобилизация, но същевременно с това допълнително зарежда емоционалната мотивация на противниците на ДПС, защото образът му целенасочено е бил сатанизиран по време на прехода. И в този контекст върши работа и на свой, и на чужди. Вътрешният министър Христо Терзийски съобщи, че всички документи по обществената поръчка, в която ОЛАФ откри нарушения, вече са предадени в прокуратурата. Президентът Румен Радев призова за всеобхватно и пълно разследване на този случай. По думите му трябва да се разгледат всички документи, а не само селективно поднесените.
Вътрешният министър Христо Терзийски разказа, че през есента на 2016 година, когато е оглавявал националната полиция, в дирекцията му са изготвени технически параметри на автомобилите от обществената поръчка, която ОЛАФ проверява. Искахме да закупиме 350 автомобила от най-високия клас, които да бъдат почти еднакви с тези на колегите от гранична полиция. По думите на Терзийски, в средата на февруари 2017 година, по препоръка на съветници на служебния вътрешен министър Пламен Узунов, критериите са занижени, за да се купят автомобили с по-малка проходимост. Наказанието, което най-вероятно ще ни бъде наложено от комисията, е заради това, че са променени техническите изисквания към автомобилите, които искаме да бъдат закупени, към по-нисък клас. Преди няколко дни вътрешният министър е получил писмо от наблюдаващия прокурор по делото всички материали да бъдат изпратени в спецпрокуратурата. Вече текат и разпити на служители на министерството, които са имали отношение към целия процес. Президентът Радев поиска всеобхватно разследване на този случай, чиято обществена поръчка е проведена по време на назначеното от него служебно правителство. Отбеляза, че ако имало нарушение, то защо след това вътрешното министерство е сключило договор и призова медиите за по-голяма активност и по други констатации на ОЛАФ и Европейската комисия. Например, за крупните злоупотреби в агенция Митници, които облагодетелстват по техни доклади определени фирми и лица на висши публични длъжности в България, но ощетяват европейският бюджет. По разчети на комисията за периода 2015-2018 разчетни години, стойността на загубите възлиза до 1 милиард лева, ведно с лихвите, които дължим. И колкото и сега този скандал да се потиска преди изборите, след изборите най-вероятно България ще трябва да плаща, както ще плащаме и огромните заеми, които в момента харчим. Бившият главен прокурор Сотир Цацаров коментира, че по негово време сигнал в прокуратурата не е имало. Припомни, че нарушенията са открити от ОЛАФ и докладът е предоставен на прокуратурата. Като главен прокурор съм бил сезиран от ОЛАФ за това, за което е сезиран настоящия главен прокурор, бих направил точно като него. Аз от една страна имам, я говоря за съвсем институционално доверие в това, което прави ОЛАФ, и с оглед на това и разследването е отново в ръцете на прокуратурата. Така че в крайна сметка едното разследване на ОЛАФ и това на колегите от прокуратурата ще посочи кои са лицата, които те считат за виновни за всичко това. За случая със сина му президентът Радев призова медиите да установят фактите, а не да повтарят опорките на по думите му кафявите медии. Мисля, че го дължите най-вече на тези млади хора, които на прага на своята пълнолетие са пряко засегнати от манипулациите. И тъкмо сега те формират своето отношение към институциите и към медиите. От началото на моя мандат семейството ми е подложено на непрекъснати атаки. И аз нямам намерение повече да коментирам този режисиран скандал. Вътрешният министър заяви, че четвърто РПУ работи по случая и се разпитват всички участници. Не всичките са се явили по различни причини, да. Това е което мога да кажа да посочи. Вижте какво, отново казвам. МВР си свърши работата по този случай и продължава. Да. Да. Няма как да ви отговоря за лица, които подлежат на специална защита. Терзийски съобщи още, че след приключване на работата, материалите ще бъдат предадени на районната прокуратура. Скандал в парламента заради неносенето на маска от отделни депутати. Спас Гърневски от ГЕРБ беше наказан с порицание, а Павел Шопов от Атака е отстранен за едно заседание. Отдавнашния бойкот на депутатът от Атака да не слага маска още в началото на заседанието нагнети напрежение и така на няколко пъти през деня. Господин Шопов, застрашавате колегите около себе си, като не носите маска. Моля, квесторите, дайте маска на господин Шопов или го помолете да напусне залата. Часове по-късно удължаването на парламентарния работен ден наложи председателят на една от комисиите да обясни, че я отлага. Докато говореше с колегите, все още без маска, след изказване последва обида към него. От БСП веднага реагираха. Ще ви чуем, но преди да се изкажете, аз съм взел решение. Ще накажа господин Гърневски с порицание. Не протестирайте, господин Гърневски. И господин
Шопов за предизвикателното и неколегиално отношение. Наказанието, което би трябвало да наложите на господин Гърневски за всичките му провинения назад във времето и за днешното най-вече, е отстраняване от пленарно заседание, и то не едно. Поне три. След първоначален отказ, председателстващият все пак даде думата на наказаните. Ние сме длъжни да имаме железен ред. Никой в тази зала и в този парламент не може да нарушава заповедите на българското правителство. Другото е анархия. И в този случай комунистическа анархия. И сега сте пращали в дома ми полицай да ми връчва акт. Аз искам в акта да ми се връчи тук в Народното събрание. Шопов отказа да напусне трибуната и беше отстранен от зала за едно заседание. След това БСП напусна залата с заканата да събира подписи за отстраняването на Емил Христов. Така те не участваха в гласуването на програмата за развитие на отбранителните способности на въоръжените сили до 2032 година. БСП и ДПС изразиха идентично мнение по нея. Няма логика едни да гласуват програмата, а други да я изпълняват. Се касае до един стратегически документ. Е целесъобразно това да остане за следващото Народно събрание. Управляващите защитиха работата на експертите. Тази програма ни дава бъдеще, тази програма ни дава сигурност, тази програма дава увереност на хората, които ще работят в сферата на отбраната. В крайна сметка парламентът реши въоръжените сили да поддържат обща численост не по-малко от 43 000 души, от които 3 000 доброволен резерв. И още от парламента, решение на мнозинството депутати удължи с 2 години мандата на членовете на Комисията за защита на конкуренцията. Така от 5 той става 7 години. Мандатът на сегашната комисия изтича през юни. БСП се обявиха против с аргумента, че така членовете на КЗК се награждават за взетите решения. А парите от мярката Запазиме няма да бъдат запорирани. Промяната става след като много хора от неработещи бизнеси се оплакаха, че не получават обезщетенията си. Бюджетната комисия в Народното събрание прие промените на второ четене. Много хора, които получават обезщетения по мярката Запазиме, са изпратили жалби и сигнали до омбудсмана, че заради изпълнителни дела за техни стари дългове парите им се запорират от банките и веднага се превеждат към частни съдебни изпълнители. По този начин хората, които получават тези пари, за да живеят и да се издържат с тях, се оказват без никакъв доход в една трудна ситуация. Диана Ковачева е предложила на парламентарната бюджетна комисия да не подлежат на секвестиране тези обезщетения, които станаха известни като помощите от 24 лева на ден. А от 1 януари тази година ще получават 80% от тяхното действително възнаграждение. Това, което ние решихме, тези пари да не подлежат на обезпечителни мерки и на принудително изпълнение. Промяната в закона е получила подкрепа както от Асоциацията на банките, така и от Камерата на частните съдебни изпълнители. И между другото, едно от важните послания, когато бъдат изпратени и изобщо секвестирани подобни пари, хората, ако смятат, че има грешка или проблем, веднага да се обръщат към съдебния изпълнител, защото има възможност за реакция, ако това е достатъчно бързо. Бюджетната комисия прие на второ четене и друга промяна. По време на извънредната епидемична обстановка хората ще могат да ползват вместо 30 90 дни неплатен отпуск, без да губят от стажа си. През тези 3 месеца се отчита и трудов, и осигурителен стаж на лицето, така че то няма да има прекъсване. През това време обаче ще трябва за своя сметка ежемесечно да плащат минималните здравни вноски, за да не загубят здравноосигурителните си права. България ще получи близо 60 милиарда лева европейски средства в следващите години, като голяма част от тях ще са под формата на грантове. Това заяви премиерът Бойко Борисов, след като провери ремонта на магистрала Тракия и рехабилитацията на пътища край Пловдив и в Родопит. Той посочи, че в момента се извършват ремонти на всички проблемни пътища и прогнозира, че страната ни ще бъде една от първите, които ще излязат от пандемията. Повече от Николай Минков. През следващите години България ще инвестира с евросредства в зелени политики, транспорт, енергийна ефективност и подкрепа за бизнеса, заяви премиера. Зелената сделка, справедливия преход, план за възстановяване, това са 60 милиарда лева, които ще дойдат в следващите години. От тях 50 милиарда са грант, 10 милиарда могат с заем да се взимат. Добрите финансови показатели на страната позволяват реализирането на големи инфраструктурни проекти, посочи премиерът. Ние сме държавата с най-нисък бюджетен дефицит 3%, с най-ниския външен дълг в Европа и гарантирано за след изборите, каквото и да е правителство, пари да може не само да не се спре
инвестиционната програма на държавата, а двойно по-голяма. Борисов акцентира и върху трайната тенденция за повишаване на доходите. В пъти в някои сектори са се дигнали доходите, а минимум с по 10% на година. Някои двойно, някои с 30% и като прибавим и за пенсионерите това, което в пандемията даваме, това са вече милиарди, които влизат директно в портфейла на всеки българин. Той благодари на медиците за усилията им за справяне с пандемията. Първи ще излезем от пандемията, вакцинираме усилено. Да благодарим на нашите медицински работници, на всички хора на първа линия, защото продължаваме да сме на 15-то място по смъртност в Европа и 26-то място по брой заразени. И предупреди, че въпреки пандемията, миграционният натиск по границите ни не отслабва. Няма нож между 80 и 200 нелегални мигранти да бъдат възпирани да влезат в България по нелегален път. Борисов провери ремонта на близо 16-километровия участък от магистрала Тракия, получи уверението от строителите, че той ще е готов до края на март. Като откриваха тая част, тогава Станишев беше премиер с Гагаузов. Какви приказки беха, на практика ние в момента правиме нова магистрала. Виждате, всичко се изрива, 60 см. Покрепване, отводняване, 9 моста правят. Компрометирани. Абе, иначе не мога да им затвориш устата, а обаче да дойдат да видят какво са си направили. Той увери, че се работи по отстраняване на свлачища и ремонт на пътни участъци с нарушена настилка. Навсякъде, повтарям, където има компрометирани пътища, в момента работят машини, работят строители. И за да не излезе като оправдание, но от минус 7 до плюс 17 градуса са 24 градуса разлика. И това е пагубно за особено такива стари пътища. При инспекцията на околовръстния път на Пловдив той заяви, че с въвеждането на електронни търгове е пресечена възможността за корупция при изграждането на инфраструктурни обекти. Това е 100% борба с корупцията, прозрачно, абсолютно. Даваш си офертата и не само в строителството, и Булгартрансгаз на газопроводите вече е така. Докато проверяваше изгражда се асфалтов път в Родопите между Първенец и Лилково, премиерът откри, че има населено място, носещо неговото име и дори публикува снимка в профила си във Фейсбук. Пътен инцидент с жертва в столицата. 46-годишен пътник загина след като кола падна в река Искър от мост на Ботевградско шосе. Шофьорът го изоставил при опит да избяга от полицията. Минути след 8 сутринта минувачи забелязали колата във водата. Според първоначалната версия, шофьорът е изгубил контрол заради несъобразена скорост. След падането в реката той се отървал с леки наранявания и избягал. Малко по-късно е намерен от полицията. Изваждането на автомобила от реката отне няколко часа, наложи се намесата и на водолази. Камера засне светкавична кражба от магазинче за кафе и цигари. Обирът е станал само за 14 секунди. Случаят е от Благоевград, а крадецът се издирва. Всичко се случва само за 14 секунди. Служителите на частната охранителна фирма дошли след минута, но от крадеца нямало следа. Вратата беше разбита, счупено стъклото. Веднага след като влязохме, свалихме запис от камерата, която имаме в обекта и се видя как неизвестно за нас все още лице нахлува. Дръзкият обир става в центъра на Благоевград в събота рано сутринта. Малко след 5 часа сутринта крадецът е минал по стълбите. С щанга е разбил входната врата и много бързо е стигнал до касата на магазина, където е успял да задигне оборотните пари на стойност 100 лева. Надявам се много бързо да се реагира, за да мога да бъде заловен този човек, както и ако евентуално има спомосъществуватели, което нали, не мога да твърда се още, но най-вероятно има хора с него, да бъдат заловени. С надеждата крадецът да бъде разпознат, Христо Кючуков качил записа и в социалните мрежи. Имам десетки обаждания от приятели, близки, които ме информират за така. След като са гледали клипа, предполагат това, друго лице, трето, но не коментирам, просто защото искам всичко да си е по надлежния ред. За съжаление, на улицата пред магазина камера няма и крадецът не е заснет. Полицията работи по случая, а това, оказва се, е петият обран магазин в Благоевград само за 3 дни.
От света непоказвани и досега кадри от охранителните камери в Капитолия. Това беше най-силното доказателство, представено от демократите в Сената по време на втория ден от процеса срещу Доналд Тръмп. Знаете, бившият президент е обвинен в подстрекателство към метеж, довело до събитията от 6 януари, при които загинаха петима души. Оказва се, че вицепрезидентът Майк Пенс е бил на метри от гневната тълпа, штурмувала Капитолия. Джанан Дурал разказва още. Разгневена тълпа успява да счупи прозорците на Капитолия. Човек въоръжен с огромна дървена дъска нахлува пръв. Следват го хора с бронежилетки, мъж с бейсболна бухалка, десетки други, готови да сеят хаос. Срещу тях се изправя един единствен охранител, полицай Гудман, чиято смелост и съобразителност се оказват решаващи в тази нощ. Опитва да обезвреди първия симпатизант на Тръмп, проникнал в сградата, но скоро след това разбира, че няма как да се справи сам. Предприема друга тактика, насъсква тълпата срещу себе си и ги кара да го подгонят, за да ги отведе до онази част на сградата, в която са останалите охранители. Спасява и бившия кандидат президент Мит Ромни, като го предупреждава, че зад него се задава разгневената тълпа. Полицай Гудман минава покрай сенатор Мит Ромни и го предупреждава, че е в опасност. Виждате как той се затичва в обратната посока. Единствено бързата реакция на охранителите е попречила на симпатизантите на Тръмп да нанесат по-сериозни щети. Вижда се и как нападат полицаите с подръчни средства, стикове за хокей и знамена с логото на Тръмп. За първи път от 200 години седалището на нашето управление беше под обсада. Казаха ни да залегнем, да си сложим противогази. Никога няма да забравя звука от блъскането по вратата. Макар и основна мишена на симпатизантите на Доналд Тръмп да е била председателката на Камерата на представителите Нанси Пелоси, в опасна близост с тълпата попада и вице-президента Майк Пенс. От записите на охранителните камери става ясно, че той е евакуиран от сградата много по-късно, отколкото се предполагаше, и е бил само на метри от въоръжените мъже. В хода на процеса обвинителите представиха серия от туитове и изказвания на Доналд Тръмп, в които открито призовава привържениците си да се борят срещу, по думите му, манипулираните избори. Демократите са убедени, че няма никакво съмнение, че бивши американски президент не е бил страничен наблюдател, а основен подстрекател на штурма. За да бъде осъден Тръмп са необходими гласовете на 17 републиканци, освен тези на всички демократи. За COVID по света, Световната здравна организация препоръча препарата на AstraZeneca за всички страни, които се борят с новите щамове на коронавируса. Според тях той е подходящ за хората над 65 годишна възраст. Вариантът на COVID-19, открит в Великобритания, може да стане доминантен в световен мащаб, предупреди и британска генетична изследователска програма. Европейският клон на Световната здравна организация предупреди, че ако сега заразяването не бъде спряно, очакваните ползи от вакцинацията може да не са осезаеми. Сега има тънка граница между надеждата за ваксина и лъжливото чувство за сигурност, посочи организацията. По данни от 29 от общо 37 страни, които провеждат вакцинация в европейския регион, 7 милиона и 800 хиляди души са завършили имунизационната серия. Това се равнява на 2,5% от населението на тези 29 страни. В Евросъюза 2,9% от населението са получили поне една доза ваксина, изчислява Франс Прес. Малко под 6 милиона са получили втората доза, което е 1,3% от населението на Съюза. СЗО подчерта значението на равнопоставеността на достъпа до ваксини. Обратното е във вреда на всички, защото колкото повече се задържа вируса, толкова повече нараства рискът от опасни мутации. СЗО и Евросъюзът са задействали програма за 40 милиона евро за доставка на ваксини на 6 бивши съветски републики. Вчера подписах и споразумение с Евросъюза за подкрепа на страните от Западните Балкани в техните усилия. 38 от общо 53 страни в европейския регион на СЗО има заразени с новия британски щам. В 19 е засечен южноафриканският. Все още има надежда ваксината на AstraZeneca да предотвратява тежки случаи на южноафриканския щам, заяви ученият, открил, че препаратът има ограничено действие за предпазване от леки и средни случаи. Република Южна Африка обяви пауза във ваксинацията с инжекцията на AstraZeneca. Междувременно СЗО заяви, че същата ваксина може да се прилага и при хора над 65 годишна възраст. След репортаж в посвета и у нас, България постави пред Румъния въпроса за проблемите при транзитното преминаване на украинци и молдовци от български произход.
Вчера ви разказахме как много бесарабски българи не могат да влязат в страната ни. От външното ни министерство са поискали от румънските власти да предоставят актуална и ясна информация за критериите за преминаването. Разяснителни съобщения ще бъдат публикувани на сайта на министерството. Оттам вече са дали указания на българското посолство в Букурещ да поиска съдействието на румънската страна за улесняване на транзитното преминаване през Румъния. Все повече родители отчитат, че децата им са увеличили драстично времето, което прекарват пред компютъра. Това показват наблюденията на психолози. По-топлите дни изкараха навън много тинейджери, търсещи алтернативни начини на забавление по време на пандемия. Как се забавляват младите хора днес и какви възможности могат да намерят в изолацията, ще разберем сега от Йоана Миланова. Здравей! През последните месеци заведенията, моловете и спортните зали не са места, където младите хора могат да се забавляват на групи. В топлите дни те избират основно улицата, а в студените като този те се забавляват основно в домовете си, например с настолни игри. Според психолозите това е време, в което младите хора могат да развият нови умения или да намерят нови хобита. Нищо правене. Една от модерните думи на новото нормално. Друга дума обаче плахо опитва да проправи път обратно в ежедневния ни речник. Забавление. Но в рамките на позволеното. Тези снимки станаха хит през последните седмици в мрежата. Посланието е «София ми е Занзибар». Островът, за където не е нужен задължителен PCR-тест, бе пренесен пред Народния театър от група приятели от IT-сектора. Реших да направя така флашмоб, само че със снимка, на която да сме група приятели в София, нали, на снега и с плажни, нали, елементи, надуваемо фламинго, надуваемо киви, да направим така интересна постановка и съответно мисля, че успяхме, защото доста хора се забавляваха и снимката стана доста популярна. Все по-често в топлите дни в градинките в София започнаха да се забелязват групи с млади хора, които търсят начин да се върнат към старото нормално. Преди пандемията аз не излизах много по барове, по дискотеки и така нататък, така че седиме по паркове, разцъкваме хекче. Има тинейджери, които търсят нова възможност в изолацията. Повечето така гъвкави млади хора започват да учат езици, започват да учат преносими умения, меки умения, които утре, когато всичко приключи, да могат да ги направят по-конвертируеми на пазар на труда, да ги направят по-перспективни. Пример за това е Натали. Заради липсата на жив контакт с приятели, гимназистката от Бургас открила ново хоби – гранчарство. Превърнала стаята си в ателие и изработва различни сувенири, които продава или подарява. Със сигурност се успокоявам, когато правя някакви неща от глина или когато рисувам. Просто забравям за времето и пространството и просто съм аз с моето произведение. Бих искала да кандидатствам в Холандия, в Ротердам. Казвам, че трябва да си правя портфолио и си казах, че трябва да има много разнообразно портфолио и реших да експериментирам с различни начини за изкуство. Зареждането на емоционалните батерии е една от първите стъпки за връщането към старото нормално. Една от най-ценните препоръки. Правете нови неща, усещате, че се развивате не заради COVID, а въпреки COVID. И въпреки COVID, любовта все така е най-силната емоция, към която хората се стремят и която не спират да търсят. Колко трудно е да ходиш по срещи в условията на новото нормално. И как пандемията промени начина, по който откриваме своята половинка. Следва пример от Унгария. Затворени са баровете и дискотеките, затворени са дори кафенетата. Не можеш да отидеш на кино, театър или концерт, където евентуално да срещнеш своята половинка. Пандемията обаче не успя да попречи на необвързаните да търсят нови запознанства. И настъпи времето на онлайн платформите. По време на втората вълна имаме 30% ръст на потребителите, но дори да откриете любовта на живота си в сайта, следва още по-трудното – да си планирате среща в град, в който нищо не работи. И докато за някои видеочатовете с потенциални партньори са сполучлив заместител на първите срещи, други си остават непоправими романтици и не вярват, че в интернет ще открият любовта. С тези маски е трудно да прецениш дали срещу теб стои привлекателен човек, а пък при онлайн запознанствата се губи всякаква спонтанност и никак не е романтично. И тук на помощ идва друга идея. Преходи в планината, организирани специално за необвързани. Сред чистия въздух и красивата природа вече са родени няколко щастливи двойки. Според проучване, над 2 милиона унгарци са сами, а пандемията прави три пъти по-трудно превъзмогването на самотата. Кой знае, може пък именно планината да е новото най-подходящо място за откриване на любовта.
Президентът Румен Радев връчи държавни отличия на изявени българи в областта на медицината, науката и образованието. Както и на талантливи български творци и авторитетни общественици. С орден Стара планина първа степен с мечове беше удостоен професор доктор Никола Владов за заслугите му в областта на медицината. Орден Стара планина първа степен получи хирургът професор доктор Георги Тодоров. За принос в областта на образованието Анастасия Стоянова беше отличена с орден Свети Свети Кирил и Методий първа степен. Същото отличие получи и историкът професор Пламен Павлов, а офталмологът доцент доктор Александър Оскър беше удостоен с орден за гражданска заслуга първа степен. Професор Вера Найденова беше отличена с орден Огърлие, Свети Свети Кирил и Методий. С орден Стара планина първа степен бяха наградени кинорежисьорът професор Иван Ничев, професор Ивайло Знеполски и професор доктор Ангел Димитров. На актьора Руси Чанев и поета Ивайло Балабанов бяха връчени отличия Свети Свети Кирил и Методий първа степен. Това са личности, които допринесаха за формирането на националното самосъзнание на цели поколения българи и продължават да формират усета за естетика и нравствени ценности в българското културно и социално пространство. Надявам се, колегите ще ми разрешат от тяхно и от свое име да ви уверя, че ако Бог ни даде интелектуално здраве, ние и от тук нататък ще работим за благото на нашето общество. Нашите усилия са били винаги към запазване на българското, на българското здраве, на българското знание, на българската памет, на българския език. Прогнозата за времето и спортните новини днес представят Христина Балинска и Нора Шопова. Здравейте! В София зимата се върна. Хриси, задълго ли? Добър вечер! Да, оправдаха се очакванията за изключително бърз студен атмосферен фронт, който вече достига и югоизточните райони от страната. Само за часове температурите паднаха с повече от 15 градуса. Обширно ядро от много студен въздух, настанил се над северната половина от Европа, ще обхване Балканите, включително и южната ни съседка. И очакванията се да се задържи поне десетина дни. Подробности след малко в прогнозата. И към спортните акценти с Нора Шопова. Добър вечер. В първия матч при подновяването на футболния сезон Лудогорец се класира за осмина финалите в турнира за Купата на България след победа над втородивизионния спортист Своге с 3 на 1. Подробности очаквайте след минути в спорта. Благодарим ви на двете. Времето и спорт след малко. Завършваме с любопитна история от Бахамите. Трима кубинци бяха спасени след 33 дни на самотен остров. Бреговата охрана на Съединените щати съобщи, че открила двама мъже и жена. Те обяснили, че доплували до острова, след като лодката им потънала. Успели да оцелеят, като се хранят с кокосови орехи. След медицински преглед кубинците са предадени на Американската имиграционна и митническа служба. Още новини може да намерите в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас! Довиждане!